Искам да започнем това видео с един цитат, който да постави тона за останалата част. Най-големият враг на знанието не е незнанието, а илюзията за знание. Стивън Хокинг. Темите, които ще разгледаме, са много обширни. Те ще бъдат съкратени, за да може да се предаде смисъла. Това са 10 често срещани въпроси, задавани от научно неграмотни хора. Нека започнем с фаворита ми. Нали е просто теория? Повечето хора използват думата теория, имайки предвид идея или представа на някого. Но в науката думата теория означава интерпретация на факти. Всяка научна теория започва от хипотези. Те предлагат решение на необяснено събитие, което не пасва на сегашната научна парадигма. В науката теорията е всеобхватно понятие на някой аспект от природата, което е подкрепено от огромно количество доказателства. Това не е дива догадка. Това е добре обоснована, надежна рамка за разбиране на начина, по който работят нещата. Често хората бъркат хипотеза с теория. Хипотеза е твърдение, което трябва да бъде доказано или отхвърлено. Следователно, една научна хипотеза трябва да бъде фалсифицируема. Тоест, трябва да са възможни експерименти, които биха опровергали хипотезата, ако дадат определен резултат. Ако хипотезата бъде многократно тествана и потвърдена, тя може да допринесе за развитието на теория. Теорията, от друга страна, вече е преминала през обширно тестване и критична оценка. Пример е еволюцията, или теория на еволюцията, която обяснява разнообразието на живота на Земята. Друг пример е теорията на общата относителност. Тези теории предоставят всеобхватни обяснения, основани на широк кръг наблюдения и експерименти. Нека погледнем еволюцията. Еволюцията е процесът, чрез който видовете се променят и развиват във времето чрез естествен отбор. Генетичните вариации, които повишават шансовете за оцеляване и размножаване, се предават на следващите поколения. Това води до постепенно адаптиране и разнообразие на организмите. Вкаменелостите предоставят доказателство за дългосрочни еволюционни промени, документирайки миналото съществуване на видове, които днес са изчезнали. Да обърнем достойно внимание на еволюцията е невъзможно в рамките на едно видео. Има хиляди специалисти по цял свят, които работят с нея в различни отрасли на науката. Биология, генетика, молекулярна биология, палеонтология, антропология, геология, биогеография и други. Теориите не са просто описателни. Те имат предсказателна сила. Например, теорията на общата относителност предсказва отклонението на светлината около масивни обекти, което е потвърдено по време на слънчево затъмнение през 1919 година. Способността да се правят точни предсказания е отличителен знак на здрава научна теория. Научните теории преминават през строга рецензия и трябва да бъдат възпроизводими от други учени. Този процес гарантира, че теориите не се основават на изолирани открития, а на консенсус в научната общност, което укрепва тяхната валидност. Така че, когато чуем "това е просто теория", трябва да запомним, че в научния свят теорията е добре установено обяснение, построено върху здрава основа от доказателства. И няма нищо общо с това, което ти е казала една баячка от Асеноград. Ти откъде знаеш, че това, което го виждаме, е истината? Един от основните въпроси, които научно неграмотните хора често задават ти откъде знаеш, че това, което го виждаме, е истината? Отговорът на този въпрос е основополагащ за науката и се крие в начина, по който тя работи, чрез емпирични доказателства и научния метод. Емпиричните доказателства са основата за разбиране на света около нас. Те се събират чрез наблюдения и експерименти, които могат да бъдат повторени и проверени от други учени. Това означава, че данните и резултатите, които получаваме, са обективни и не зависят от субективното възприятие на отделните хора. Може да не харесваш цвета синьо и да се ядосаш, че небето е такова, но това няма да го направи червено. Научният метод е систематичен начин за изследване на природата. Той включва наблюдение, формулиране на хипотези, извършване на експерименти, анализиране на данни и изводи. Ключов момент в научния метод е репликацията. Възможността други учени да повторят експеримента и да получат същите резултати. Тази повторяемост е основен начин за проверка на достоверността на наблюденията и изводите. Концепцията за обективна реалност е основополагаща за науката. Обективната реалност е тази част от света, която съществува независимо от нашите възприятия и вярвания. Тя може да бъде изследвана и разбирана чрез наблюдения и експерименти. Науката се стреми да опише и обясни тази обективна реалност по възможно най-точния начин. Съвременната наука използва разнообразни инструменти и технологии за наблюдение и измерване на света около нас. Телескопи, микроскопи, детектори на частици и множество други устройства ни позволяват да изследваме обективната реалност на нива, които са недостъпни за човешките сетива. Тези инструменти са подложени на строги проверки и калибрации, за да гарантират точността на наблюденията. И така, да, това, което го виждаме, е истината. Това, че някой си мисли, че примерно живеем в симулация, е негово лично виждане, субективно. В най-добрия случай този човек има хипотеза.
Научният процес гарантира, че това, което наблюдаваме, е реално и валидно. Ако си мислиш, че живеем в симулация, не е задължително, че си луд, но може би е добра идея да намалиш дроните. Поне малко. Ако сме еволюирали от маймуните, защо все още има маймуни? Ами, ако кучетата са еволюирали от вълците, защо все още има вълци? Преди малко, за кратко докоснахме темата за еволюцията. Да започнем с уточнение. Никой учен никога не е твърдял, че хората са еволюирали от съвременните маймуни. Въпросът е плод на погрешно разбиране на теорията. Явно някой не е завършил 7 клас. Еволюцията ме твърди, че един вид се превръща директно в друг. Това е абсурдно. Тя описва процеса, при който различни видове се развиват от общи предшественици. Хората и съвременните маймуни споделят общ предшественик, който е живял преди милиони години. Това означава, че сме братовчери, а не директни потомци. Да разгледаме видообразуването. Процесът, при който един вид се разделя на два или повече различни вида. Различни групи от един вид могат да се развият в различни посоки поради различни условия на околната среда, генетични мутации и други фактори. Времевата скала на еволюцията е огромна. Трудно е човек да си представи 50-100 милиона години, имайки преди колко трае един човешки живот. Еволюционните промени се случват през милиони години, а не за един човешки живот. Този процес е бавен и постепенен, като натрупването на малки генетични промени води до значителни разлики с течение на времето. Ето защо е важно да разберем, че еволюцията не е линейна, а по-скоро мрежа от разклоняващи се пътища. Разглеждайки хоминидната линия, виждаме, че има множество различни човешки видове, които са съществували и изчезнали през времето. Ние, съвременните хора, Homo sapiens, сме само един от клоните на това огромно еволюционно дърво. Еволюцията е дълъг и сложен процес. Това, че все още има маймуни, е напълно логично. Ако погледнем на еволюцията като на разклоняващ се процес, а не като на праволинеен път. Чувал съм и глупости от сорта на аз никога не съм видял гущер да се превърне в птица. Ами именно. Ако такова нещо се случи, то ще опровергае еволюцията. Няма да я докаже. Ако има глобално затопляне, защо днес е толкова студено? Когато става въпрос за климат и времето, много хора бъркат тези два термина. Времето е краткосрочно атмосферно явление, което се случва в конкретен момент и място. Климатът, от друга страна, е дългосрочната средна на времето в определена област за продължителен период – десетилетия или повече. Можем да си представим времето като настроението ви днес. Може да сте щастливи или тъжни, но това не определя вашият общ темперамент. Климатът е вашата основна личност, която остава относително постоянна. Глобалното затопляне е част от по-широката концепция за климатичните промени, което включва не само увеличаването на средната температура на Земята, но и промени в модела на валежите, честотата и интензивността на екстерни метеорологични събития и други. Когато учените говорят за глобално затопляне, това не означава, че всеки ден ще бъде по-топло от предишния, а че общата тенденция на глобалната температура показва покачване. Пример за това може да бъде дългосрочните температурни данни, събирани от метеорологичните станции по целия свят. Данните ясно показват, че средната глобална температура се е покачила с около 1 градус от края на 19 век. Но това не означава, че няма да има студени дни или дори студени зими. Просто тези студени периоди стават по-редки и по-малко интензивни на фона на общото затопляне. Глобалното затопляне също така води до по-голяма изменчивост в метеорологичните модели, което може да доведе до по-екстремни събития, като по-интензивни бури, суши и, дори студени вълни. Предвидно парадоксално, глобалното затопляне може да предизвика аномалии в циркулацията на атмосферата, което да доведе до периоди на изключителен студ на някои места. Научният консенсус относно глобалното затопляне е ясен и категоричен. Над 97% от климатолозите са съгласни, че глобалното затопляне е реално и че човешката дейност е основният двигател. Това не е просто мнение. Това е заключение, основано на множество изследвания и данни, събирани и анализирани от учени по цял свят. В заключение, един студен ден не отменя дългосрочната тенденция за затопляне. Това е все едно да кажеш, че защото има един ден без трафик в София, значи задръстванията са мит. Откъде знаем, че е имало динозаври, ако не сме били там да ги видим? Един от основните източници на информация за динозаврите са в каменелостите или фосилите. Това са останки или отпечатъци от древни организми, запазени в скали. Те могат да бъдат кости, зъби, черупки или дори отпечатъци от кожа и пера. Тези фосили са открити по целия свят и предоставят ясни доказателства за съществуването на динозаврите. Палеонтологията е наука, която изучава древния живот чрез фосили. Палеонтолозите са като детективи, които разследват миналото, използвайки различни методи, за да съберат информация за това как са живели динозаврите, как са изглеждали и как са се развивали през времето. Един от ключовите инструменти на палеонтолозите е радиометричното датиране, което позволява да се определя възрастта на скалите и фосилите с голяма точност, използвайки естествения разпад на радиоактивни изотопи. Примерите за открити динозавърски фосили и скелети са многобройни. В различни музеи по света могат да се видят цели скелети на динозаври, внимателно събрани и реконструирани от палеонтолози.
Един от най-известните примери е скелетът на тиранозавър Рекс в Американският музей на естествената история в Ню Йорк. С развитието на технологиите разполагаме с нови методи за изучаване на фосилите. ДНК анализът, макар и ограничен поради възрастта на фосилите, дава ценна информация за генетичните връзки между древните и съвременните организми. Не ни трябва машина на времето, за да знаем какво се е случило в миналото. Не е нужно да отричаме съществуването на Римската империя, само защото не сме били там да я видим лично. Нали? Ако Земята е кръгла, защо не падаме? Това е въпрос, който изглежда изниква от време на време, въпреки че е бил отговорен преди векове. Гравитацията е силата, която привлича обектите един към друг. Тя е това, което ни държи на Земята и кара ябълките да падат от дърветата. Исак Нютон е първият, който формулира закона за гравитацията, който гласи, че всяко тяло в Вселената привлича всяко друго тяло с сила, която е пропорционална на масата им и обратно пропорционална на квадрата на разстоянието между тях. F е силата на гравитацията между двете тела, G е гравитационната константа, M1 и 2 са масите на двете тела, R е разстоянието между центровете на масите на двете тела. Земята е почти сферична, което означава, че гравитацията привлича всичко към центъра на планета. Независимо къде се намираш на повърхността, гравитацията те дърпа надолу, към центъра на Земята. Това е причината да не падаме от нея, независимо дали сме в България, Австралия или на Северния полюс. Един от най-очевидните примери за кръглата форма на Земята са самолетните полети. Когато летите от София до Ню Йорк, например, пътят, по който самолетът лети, е извит, следвайки кривината на Земята. Това е най-краткият маршрут между двете точки. Също така, спътниците, които обикалят Земята, следват орбита, която е възможна само ако Земята е кръгла. Ако Земята беше плоска, орбитите и полетите щяха да изглеждат съвсем различно. Погрешно схващане е, че ако Земята е кръгла, хората, живеещи на долната страна, би трябвало да падат. Но както вече споменахме, гравитацията действа към центъра на Земята. Така че долната страна всъщност няма смисъл. Всичко е относително. Какво е имало преди големият взрив? Този въпрос не се задава само от научно неграмотни хора, но е толкова често срещан, че заслужава място в списъка. За съжаление, той често е задаван от отричащи науката хора, които се опитват по някакъв начин да оправдаят тяхната фантастична позиция. Той предизвиква както научно любопитство, така и философски размишления. Това е въпрос, който заслужава свое собствено видео, но нека го разгледаме накратко. Ще погледнем няколко аспекта, които могат да хвърлят светлина върху този сложен въпрос. Първо, трябва да разберем концепцията за време във връзка с големия взрив. Според стандартния модел на космологията, времето и пространството започва с големия взрив преди около 13,8 милиарда години. Това означава, че самото време не съществува преди този момент. Няма преди в традиционния смисъл на думата. Космологичните модели и теории ни предлагат различни начини за разбиране на ранните етапи на Вселената. Според теорията на големия взрив, Вселената е започнала като много гореща и плътна точка, която е започнала да се разширява и охлажда. Думата точка не обяснява достатъчно добре, но се използва за по-лесно възприемане. Всъщност големия взрив не се е случил в точка като място в пространството. Той се е случил навсякъде, едновременно. Модели като инфлационната теория допълват тази картина, като обясняват бързото разширение на Вселената в първите моменти след големия взрив. За да е ясно колко много информация имаме, данните, които имаме за това какво е било, започват от първата 1 трилионна от първата секунда след големия взрив. Философският аспект на въпроса какво е имало преди големия взрив е също толкова интересен. Една от метафорите, които често се използват, е да вървиш на север от Северния полюс. Ако сте на Северния полюс, няма по-северно от това. Аналогично в контекста на големия взрив няма преди, защото самото време започва с него. Тази концепция може да е трудна за възприемане, защото нашият опит ни учи, че всяко събитие има причина и всяка причина има предшестващо събитие. Но в случая с големия взрив ние се сблъскваме с границите на нашето разбиране за време и пространство. Така че когато някой ни пита какво е имало преди големия взрив, може да отговорим, че понятието преди е лишено от смисъл. Защо трябва да вярваме на учените? Учените преминават през дълги години на обучение и строг рецензионен процес. Всеки научен труд минава през проверка от други експерти, за да се гарантира точността му. Прозрачността и възпроизводимостта са ключови принципи в науката. Всеки експеримент трябва да може да бъде повторен и проверен. Историческите примери за научни открития, като ваксините и антибиотиците, показват колко жизненно важна е науката за човечеството. Науката има вградени механизми за самокорекция. Когато нещо не е вярно, нови данни го опровергават. Учените се основават на доказателства, не на догадки. Без информацията, която учените ни предоставят, щяхме все още да се лекуваме с пявици и да се ориентираме по звездите. Или още по-зле. Щеше да вярваме в хороскопа. Чакай. Науката е просто друга вяра. Защо да вярвам в нея? Науката и вярата са две различни неща. Докато вярата се основава на убеждения без доказателства, науката се основава на доказателства и проверка. Науката е самокоригираща се.
Ако нещо не е вярно, нови експерименти и данни го опровергават. Науката използва фалсифицируемост и проверка. Всяка хипотеза трябва да може да бъде проверена и, ако е необходимо, опровергана. Примерите за научен прогрес и промени в парадигмите, като преминаването от геоцентричния към хелиоцентричния модел, показват, че науката се развива с нови открития. Емпиричните доказателства и предсказателната сила на науката са неоспорими. От предсказанията за затъмнения до създаването на технологии като компютри и лекарства. Науката не изисква да вярваш. Тя изисква да се съмняваш и да проверяваш. Науката постоянно греши. Нови доказателства винаги отменят теориите в науката. Когато нови доказателства се появят и противоречат на съществуващите теории, учените не се паникьосват. Вместо това те преглеждат новите данни и, ако е необходимо, коригират теориите, за да ги направят по-точни. Това е сила, а не слабост на науката. Например, откритието на Алберт Айнщайн промениха разбирането ни за гравитацията и пространството, които Нютон първоначално формулира. Но формулите на Нютон продължават да работят, новите такива просто надграждат над вече съществуващите. Науката се движи напред чрез този процес на самокорекция и усъвършенстване. Примерите за това са многобройни, от замяната на флуистиновата теория с теорията за горенето на кислород до откриването на ДНК структурата, която пренаписа биологията. Науката е най-добрият метод, който имаме за разкриване на истината за света около нас. Тя се основава на доказателства, които могат да бъдат проверени и възпроизведени, и не се страхува да промени посоката си, когато нови данни го изискват. Представи си карта на града. Сега си представи, че се добавят нови улици. Това не означава, че картата е безполезна, а че се усъвършенства и става все по-точна. Някои хора предпочитат да останат изгубени в своите собствени фантазии, където са героите, които разкриват истината. Те са там на картата, където всяка нова улица е заговор. За тях остава само да се чудят как така всички останали намират пътя си.